Продължаваме разговорите с кандидатите за 51-то Народно събрание на Република България. При мен в студиото е господин Боян Расате. Добър ден, добре дошли. Здравейте. Ще върнете лятото? Да. С тези къси ръкави? Няма Но пускане. Пък здраве и сила, когато човек добие, той и затова ходи така. Да, опитваме се да бъдем здрави и силни, въпреки всички трудности, които ни поднася живота. А само да кажа, че вие сте представител на Българския национален съюз НД и да кажа, че бюлетината е 14, водач в София 25-ти многомандатен избирателен район и в град Перник. Вас ви така сочат като един от най-радикалните и твърди представители в политическия живот. Защо е така? Това, което казвате, е вярно, но равносметката, която аз си давам за себе си, е, че Боян Расате не е добър политик. Защо? Защото аз мразя лицемерието, мразя лъжата, да. А в политиката това са основни качества, които един политик трябва да притежава. Mm-hmm. Освен наглост, разбира се, и безгранична алчност. И поради тази причина ми се струва, че освен неразбирането на нашите идеи от хората и липсата на тези качества се отразява, разбира се, върху нашите крайни резултати. Има и още нещо, че много от така и хората, които бяха в това студио, говорят за защита на националните интереси, националните идеи. Вярвате ли им? Не, определено не вярвам на нито един от политиците и това, което говорят, защото това са субекти, които във времето са се доказали, че не споделят това, което обещават на своите избиратели. Вие попитахте защо на мене ми се носи името като на един от най-радикалните политици, как казахте още? Радикален твърд политик. Да, да. Ами това е така, защото аз моят политически мироглед съм го формирал още в семейната среда. Неведнъж съм казвал, че в нашето семейство, в нашия род, имаме двама души, които са убити веднага след 9 септември 1944 година от червената хунта, която идва на власт с преврат. Тогава, да. Ако обаче оставим, дори да оставим на страна чисто политическите, идеологическите разминавания, които имаме с идеологии, които днешните политици споделят, именно комунистически и либерални, имам и личен мотив, така да се каже, да ненавиждам тези две политически доктрини, комунизмът и либерализмът. Първият, комунизмът, много хора си мислят, че вече няма комунисти. 89-та година дойде промяната, но всъщност това не е точно така. Защото... Има ли ги 35 години след това? Ами... Комунизма го няма като строй, който да ни управлява. Комунистическата партия отсъства, обаче комунистическата партия и членовете на комунистическата партия се пребоядисаха и продължиха по същия нагъл и безкомпромисен, просташки, арогантен начин да управляват тази държава и да я дърпат към дъното. Поради тази причина, от чисто човешки, морални, етични причини, казах, аз мразя лицемерието, мразя предателите и мразя грубата простащина, която е характерна за комунистите и комунистическата идеология. Дори и само поради това ненавиждам тази идеология и съм неин яростен противник. Що се отнася до либерализма, там имаме една по-добра изтънченост и едно лустро, с което обвита цялата тази измама, наречена либерална демокрация. И именно това е другото нещо, което ме утвърждава. Ужасното лицемерие на тези хора, които се именуват, представят за демократи и за либерали. Mm-hmm. Истината е, че те не са по-различни от своите комунистически братовчеди. Даже в някои отношения те са по-брутални, по-авторитарни, да го кажа, тоталитарни, не авторитарни, защото авторитета изисква да имаш някакъв... Авторитарното управление изисква да има някакъв авторитет. Те са тоталитарни в своите разбирания. И поради тази причина, може би, не се вписвам в
съвременната политическа среда и съвременната политическа борба, съвременните политически партии на измамата, на лъжата, на лицемерието и на простащината, на обещанията. Mm-hmm. И поради тази причина на мене ми слагат така един етикет – радикален, твърд, агресивен политик. И най-лошото, знаете ли кое? Не. Мен не ме притеснява на мене какви етикети и епитети ми се поставят. Притесняваме, че българският избирател е дресиран да харесва костюмирани мошеници, които го лъжат десетилетия. Българският избирател, въпреки че твърди, че познава политиката, знае, че медиите го манипулират, въпреки това се поддава на тези манипулации и когато дойде време да гласува, той не гласува за непринудените хора, които са от неговата среда, а гласува за онези, които са му спуснати отгоре да му слагат четал на врата. Обаче интересното при вас е нещо друго, че вие не сте си променили мнението, отношението към света, към политиката, към системата, в която живеем. Това е така и е вярно, защото, както може би споменах и ако някой не е разбрал, при нас не става въпрос само за политически идеи или идеологии. Да. Разбира се, нашите политически идеи и идеология са водещи в нашата политическа борба, но те почиват и на един твърд човешки мироглед. Ние ненавиждаме, както споменах, лицемерието и предателството. Фалша и простотията, които за жалост са взели връх в българската политика. Само вие в това студио, поне при нас, сте говорили за смъртта на един български националист в Украина. Но от друг човек не съм го чувал. Така е, защото ежедневието ни е претрупано от проблеми. Застрояване на свободни площи в природата, кражби, грабежи. Перки, солари и така нататък, да. Освояване на средства по европейски проекти, партийни политически скандали, битовизми и съдебни несправедливости. И когато нещо се случи, не случайно у нас така битува тази приказка, всяко чудо за три дни. Mm-hmm. За жалост този добър българин, който отиде и даде живота си за свободата на един чужд народ, от по-голямата част от обществото е забравен. Това е Светослав с позивна Свет, който загина край района на Купянск в Украина. Но важното е, че има други хора, които го помнят. Аз искам да ви така да ви помоля да разкажете как виждате вашите политически опоненти в тези избори. Каква характеристика бихте им направили? Тъй като се намираме вече на финала на предизборната кампания. Наистина сме на финала на предизборната кампания, но тази предизборна кампания не беше много по-различна от предишните 6 или 7. Да. За жалост, политическите опоненти, които се появяваха в телевизиите и в радията, където аз гостувах, да, показваха една безогледна наглост, защото хора, които са участвали в управлението, хора, които са били кметове на градове, хора, които са усвоявали проекти и пари, се явяваха и говореха от позицията на политически представители, които сякаш са се родили вчера и вчера са забелязали, че има нещо нередно в тази държава. Обясняваха как статуквото трябва да се измете, как трябва да се гласува за нови хора, а в същото време рекламираха своите стари, пропаднали партии и продажните политици. Видяхте ли нещо интересно ново в програмите? Някои от политиците, които се явяваха в студията, представляваха партии, които не са излизали повече от 25-30 години от управлението на страната. А говореха така, сякаш са се появили вчера. Mm-hmm. Бях в едно предаване с представители на ДПС и на партията на Стефан Софиянски и на Цветан Цветанов. Повярвайте ми, те говореха антисистемно. Те говореха как трябва да се сменят хората, които упражняват корупционни схеми в политиката и в бизнеса. Представете ли си, Стефан Софиянски и Цветан Цветанов.
Представете ли си ДПС на Ахмед Доган? Приканваха хората да развалят схемата на политиците, да се гласувало по нов начин. И знаете ли, най-жалкото, но наистина най-жалкото е не тези същества, които ги говориха тези неща. Най-жалкото е, че има избиратели, които продължават да се хващат на тези елементарни плоски лъжи. Това е феноменално. Аз не знам колко пъти ние трябва да се явиме на избори. Не. Колко пъти трябва да излезем пред своя народ, да осветиме своето минало, да докажем, че ние не сме участвали в грабежа на тази държава, да докажем, че нямаме връзки с старата номенклатура, да докажем, че нямаме недостатъците на всички политически партии, които се явяват на поредните избори, за да може хората наистина да се вслушат в това, което говорим, да повярват и наистина един път да изберат различно. Защото нас ни трябва, повярвайте, само един път да ни изберат различно. За да можем да поставим нещата или да дадем ход на поправянето на българската държава. Добре, всички говорят за борба с мафията, криминалните групировки и престъпници. А това от 30 години се говори, господин Расате. Това е толкова лицемерно, колкото сцената от криминалните мафиотските филми, в които един мафиотски бос е ликвидирал друг и след това отива на погребението му да рони сълзи. Как е възможно хора, които са част от мафията, от организираните престъпни групи, да се преборят с корупцията и с мафията? Това не е възможно. И ще си позволя тук да събудя мисловната дейност на нашите зрители и на нашите избиратели. Уважаемите зрители, спомнят ли си всички партийни карикатури, които се явяваха на изборите? Спомнят ли си Яна Янев, бореца за истина? Да. Спомнят ли си онези предишните, които в момента само снимат филмчета с готвене в ТикТок? Сидеров? Да. Тези в момента, които са, те са същите. Просто не е дошло времето хората да се разочароват от тях и да разберат, че за пореден път са направили грешка. Защо обаче избирателите не могат да ви припознаят след всичко това, което казвате? В смисъл такъв да ви изпратят парламента. Дълго време мислих върху това и ми се струва, че избирателите изпитват страх. Избирателите на теория вкъщи, когато си говорят, искат България да бъде подредена, България да бъде чиста, искат да получават високи заплати, но в същото време, някъде дълбоко в себе си подсъзнателно, не са готови за това. Защото ако Български национален съюз управлява, да, заплатите ще бъдат високи. Ще се погрижиме да намериме пари, за да може хората да живеят добре. Обаче, за сметка на това благосостояние, на тези високи заплати, ние от Български национален съюз ще искаме българина да ходи точно на време на работа. Ще искаме да не си тръгва половин час или един час по-рано. Ще искаме в почивката, която му е половин час, да не я увеличава на час и половина и да пуши пред магазина. Ще искаме, когато един мъж даде обещание, да го изпълнява. Ще поискаме, когато ходят по улиците, да не си хвърлят буклука. И ако не го правят, ако продължават да си хвърлят фасовете, ако продължават да нарушават законите, ако продължават да не полагат качествен труд, за който получават високи заплати, ще бъдат наказани. Поради тази причина си мисля, че български избирател някъде дълбоко в себе си подсъзнателно усеща една тлееща опасност, която би го връхлетяла, ако Български национален съюз управлява България. Защото ние ще поправим държавата, ние ще поправим счупеното ДНК на българина, но това ще си има своята цена. И много ще я платят. Да, но за това, за което вие говорите и за това, което се е случило за този момент, са виновни, може би, и тези, които сега ни се предлагат отново. Категорично сте прав. Най-голямата вина имат шумкарите от 9 септември. Защото те отучиха българина да бъде чист, спретнат, дисциплиниран, работлив, отговорен. Те го научиха на всички пороци на комунизма. Няма значение дали работиш или не работиш, на края на месеца ще вземеш заплата. А всички говорят за... Да бъдеш доносник е предимство в кариерата. След тях
огромна вина имат, разбира се, демократите на прехода, които отнеха надеждата на хората. Защото когато на 10 ноември 1989 година уж комунизма се сгромолясаха, милиони българи имаха за кратко месеци или няколко години надеждата, че нещо в тази клета България ще се промени. Сега тази може надежда я убиха демократите. А сега може ли? Мисля, че сме на финалната права преди катастрофата и принципно има време на теория, ако започнем от днес да работим за поправянето на българската държава, имаме шанс да се измъкнем от катастрофата, но на практика, понеже това няма да стане на 27 октомври, ние ще продължиме да затъваме и в крайна сметка ще загинеме. Добре, всички говорят за това, че трябва да станем нормална държава. Как го разбирате вие това? Когато един човек започне да ръси мозък и да казва, че трябва да станем нормална държава, преди всичко трябва да се вгледа в себе си дали той е нормален човек. Защото не може да бъде нормален човек този, който в парка, където извежда собствените си деца, е превърнал паметниците на нашите предци в катерушки. Не е нормална майка, онази майка, която стои и наблюдава безучастно детето ѝ, как разхвърля цапа и създава мръсотия, а в същото време тя люпи семки и схвърля фаса си. Не може да бъде нормален мъж онзи мъж, който не държи на думата си. Онзи мъж, който обещава, а не изпълнява. Онзи мъж, който е силен на мускули, но е слаб като характер и компенсира тази слабост с, как да кажа, налагане, издевателстване, насилие над по-слаби. Разбирай жена, разбирай животно, което той измъчва. Когато имаме такива индивиди, които живеят в своето ежедневие ненормално, ние не можем да имаме нормална държава. Ами, аз мисля, че държавата трябва да създаде условия за нормален живот, но за да стане това, трябва да има хора, които го желаят в този парламент. За жалост не е възможно държавата да създаде каквото и да било. По простата причина, че държавата е превзета от паразити и негодници, които се хранят от простотията на електората. Кой печели от този хаос, че имаме много малко време? Не ви разбрах. Кой печели от хаоса целия, който е създаден? От хаоса, който е създаден в държавата, печелят политиците, които получават най-добри резултати на изборите. Това е тяхната цел. Тяхната цел не е като нашата цел. Ние сме националисти, искаме да имаме културен, благоденстващ народ, за да имаме културна и благоденстваща и силна България. Но, както знаете, в мътна вода най-добре се лови риба и затова политиците, които са наши опоненти и които ние ненавиждаме, имат за цел в България да преобладава простотията, лицемерието и мръсотията. Както в чисто битовите и човешките отношения, така и в политиката. Добре, много ви благодаря. Времето ни изтече. Знаете, че то е лимитирано. Само да кажете номера на бюлетината. Българския национален съюз участва в тези избори с номер 14. Това е правилният избор. Благодаря ви. И аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.